Районната прокуратура в Русе възнамерява да постави пред общината и областния управител въпроса за създаване на временен бежански център на територията на областта. Идеята е заловените на границата нелегални емигранти да бъдат настанявани в него до приключване на наказателното производство срещу тях във всичките му фази, в случаите когато те не са задържани под стража. През последните 6 месеца са задържани 8 големи групи чужденци от общо 120 души, искащи да минат незаконно от България в Румъния, съобщиха още от районната прокуратура. Като мотив за създаването на лагер за нелегални емигранти, които не са задържани по стража, е посочена възможността в бъдеще тенденцията от спирането на големи групи хора да предизвика затруднения от задържането им в ареста до довеждането им в съда.